Ще играя Brawl Stars. Аз спечелих ето този готин скил и съм спечел и бех се инсталирал тази игра преди утре преди няколко дена я инсталирах и я играх малко и имам 1221 купи. Тия са ми скиловете. И днес това видео няма да играм с много скилове, ще играм само с този скил. И нека да видим на какво да играем. Първо мисля да пробваме новата ми игра, която ми се падна. Ето тази ми се паднаха. Нека да ги видим. Май сега ще играем 3 на 3, ако бяхме 6. О, много интересно. Сега ще ги умряха. Добре. Ого, те ще умрат нашите този. Ого, не, даже имаме шанс да победим. Ого, айде! Победихме първия рунд. Айде да видим втори рунд. Втори рунд победихме. Значи не победихме тази игра. Айде сега да видим другата игра. Мисля, че ще бъде нещо готина игра тази. И искам да кажа, че май то... тази игра какво се прави? Побий някой. Just do a little bit. Не! Хора, трябва да играе сериозно. О, не. Шуш! О, не. Победиха ли? Хора, сега ще играем футбол. Сега ще... Ого, тук нещо не. Май в момента ще вкараме, ама за сега още не мисля, че ще вкараме.
трябва да го убия. Убихме го. По-скоро аз го убих. Айде, карахме. Само че аз се стреснах това. Добре. Не. Вземаме топката, сега ще ни вкарат. О, не. Трябва да защитаваме тази врата. Караме се сигурно. Караме. Само че какво специално? Хора, това беше победа. Сега нека да играем сам. Искам да кажа да не забравяйте да оставите по един лайк. Ако искате дайте един лайк. Да, дайте един лайк. Сега искате ли с този скин да играем? Сега ще видите, че ще победим. Просто ще победим тази игра. Много съм силен с този скин. Тази игра съм сигурен, че ще е на малко е. О, този е много дева човека. О, не. Гледам. Победихме 10 купи. Оставете по един лайк. Аз мисля да свърши тази първа поредица. Оставете по един лайк и ще направим втора поредица. А от мен, чао!